Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мен Николай Тончев в студио Нитон. Днес отново мой гост е полковник Йордан Костадинов. Господин полковник, добре дошли! Радвам се да бъда с вас. И на мен също ми е много Радвам приятно се. и доволно да си говорим за България. Има ли поезията цвят? Пейо Яворов. Кой е Да. Пей Яворов? Най-красивите Какво багри знаем и са. какво не знаем за него? Най-красивите багри на България са събрани в поезията на Ян. Едни от най-красивите. Той, според някои учени литератори, счита родоначалника на нашия символизъм. Но неговия символизъм, символите, които той въвежда, са така дълбоко разтърсващи, че дори граничи с нашият реализъм български, нашата реална действителност. Защото една поезия, каквато е Яворовата, ако не разтърсва издълбоко българската душа, а той много добре познава българската душа и на ония, който създава хляба, народа, ние, който слагаме, дали този хляб е насъщен, дали е обряден, дали е ежедневен, няма значение. Той има дълбоко преклонение. И ако една на поезия не започва с човешкия хляб и не завършва с човек като човек, едва ли бихме могли да наречем поезия. Така че дали ще бъде да наречем цвет на поезия, какви ще бъде червена, синя, зелена, бимбяна, това не е толкова. Тя трябва да бъде толкова разнолика, колкото е разнолика човешката душа. Ако един намира красота в две хубави очи, друг може би ще потърси красотата в ония една, че две, че три размирни и паметни години. Да беше ден, да беше година. И в гроба гърло не гладува, ни жадува. А гърлото какво? Гладува. Хляб? Не само хляб. Добрина, човещина. Но тая човещина е поставена на изпитания. Войни, страдания, кърви, вдовици около него, около времето. Говорим времето на Яворов. Въстания, харамии, хайдути. Неговите хайдушки купнения. И изведнъж лириката. Изведнъж лириката. Образа ден денувам пътища по тайни и изведнъж две хубави очи. Нерде Ямбол, нерде Стамбол. Но Яворов е един от големите, дълбоките народопсихолози на нашия народ. Не може да си Яворов, ако не познаваш своя народ. Не може. Не може да си Яворов, ако мъките и страданията на последния несретник на нашата земя не са преминали през твоето сърце. И не са останали там. Независимо, че когато той отива в кръга на доктор Кръстев, Кръстю Кръстев, когато самият велик литературен критик, доктор Кръстев, съзира в това момченце, което е било телеграфистче, в Анхиало, големите заложби, защото не всеки може да открие големия талант. Да, така. Един мой много добър приятел често пъти повтаря една народна мъдрост. Аз я харесах, но неговите остава чу. Ако имаш, казва, 1 кило брашно, дай го на майстор. Така че тук се е намерил, срещнала се майстора и брашното в лицето на Явор. Пловдив. Пловдив.
Правя една вметка само, ако ми позволите. Да. Има една гимназия Яворов, Mm-hmm. една голяма сграда е. И отгоре на сградата от няколко години, забелязах, сложих едни огромни надписи светещи. Две хубави очи. Музика, Това е очи. заглавието на сградата. Това е, Да. как да кажа, рекламния надпис. Нищо друго не пише. Не е средно училище, не е еди Веспо, Еспо, не знам си какво училище, еди какво се. Не. Бих се поклонил на този, който. Даже и няма Яворов. Само пише. Големи надписи. Две хубави очи. Ами, не ви ли навява нещо от Златната книга на Да, песните? което направихме с. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, вятър пове. Балкана пее хайдушка песен. Това благодарение на Иван Тренер го направи. Така, тук искам да ви кажа, че понеже разговорът е за Яворов, когато се събират харамиите в дома на Лапцаров, Баба Елена. баба Елена, по спомените, когато вадят пищовите и надупчват тавана, и после трябваше, тя вика, да сменяме гредите. Не гредите там, Това ви го е душебето. казвала лично баба Да, Елена. баба Елена. И казва, когато станеше Яворов да говори, всички млъкваха. Като подаде на команда. Нямаше команда. Харами, въоръжени с пищове и с ножове. И добре почерпени. И добре И добре пияни, почерпени, което. забиващи ножовете си Да, в масте, но. Яворов почва горе и те мъкват. Ако друг иска да говори, да вреви, тя викаше, да вреви на македонски. Ако друг сакаше да вреви, искаше да говори, забива ножа, ама трябва, вика, другите да се умират, да чакат да се умират другите. Яворов не чакаше никой да. Просто станеше ли Яворов, станеше ли Пео, тя така. Станеше ли Пео, сите вика млъкваха. И тя разправяше, че той често обичал да рецитира там, рецитирали арменци, рецитирали други свои стихотворения, но най-често е рецитирал Ботевото борба. Ботевата борба и Хаджи Димитър. Това са му двете били, което. Вика, това беше нещо, което той. Така че виждате как всичко, думата България, тя си има конкретни изражения. Тя не е една 111 000 квадратни километра площ. Тя е Паис. Тя е Софрони. Тя е Дякона Игнатий Левски. Тя е Ботйов. Това са върховете на нашата България. Яворов. А си представяме България без Яворов. Не става, не иде. Без Смирненски, без Вапцаров. Кой ще остане от България? Миг след грабежа ще бъда разнищен, миг след грабежа ще бъда аз нищо. Яворов, вяра. Значи ние ако ограбиме България, Яворов, ако махнем Вапцаров, ако. Ето, миг след грабежа ще бъда аз нищо. Той го е казал поета. Та Яворов, изключително, понеже въпросът е как се връзват двамата поети. Дълбоко в душата си той е страдал от това, че не може да остави поколение. Той оставя едно изключително творчество. Безпрецедентно род. Уникално, самобитно творчество. Но тайничко в себе си той е, че няма свое дете. И прегръщал малкия Никола като свое дете. И баба Елена викаше, ама той се преобразяваше, Колю бе. Иначе беше кротко дете, не правеше бели, но все такъв един странеше, не се връзваше с останалите деца. А дойдеше ли Пео, той тъпчи при него. Това го дига, зареща го,
Почва да, даже казва, да Душите го са гаде личка, той се смее, се срещнали. душите, да, нещо такова. И после Колю ще си носи в своята торбичка там, където ходи на училище, една книжица на Явор. Явор, стихотворения. И най-много е харесвал тези две. Казва баба Елена. Арменци и заточениците. От заник слънце озарени. Даже го е научил наизуст, рецитирал го е винаги. От заник слънце озарени, реят морски ширини, в игра стихии на уморени, почиват яростни вълни. И корабът се носи леко, с попътни тихи ветрове. И ми викаше, знаеш ли, Данчо, той го кажуваше, вика, като артист, нали, с жестикулация. Това толкова се е вживявал Никола в Яворовите думи. Така че големият поет Яворов, големият поет Вапцаров, ако бъдат изтръгнати от думата България, миг след грабежа ще бъда разнищен, миг след грабежа ще бъда аз нищо. Не може. Кога се появява революционера и интелигентът Яворов? Той се появява, когато пристига в София, края на по-миналия век, от Анхиало. Той идва тук. Анхиало е по море, да? По море, да, тогава. По море. Днешно по море, то 30-те години става по море. Тогава Анхиало. И започва да... Нали, тогава се среща бурни политически борби след падането на Стамболов, тогава режима. Заварва една... повече тая обстановка е била по-добре описана от Алеко. Тия боричкания политически борби, Цанков, Каравелов, Петко Каравелов, Черната джамия, такива работи у нас не стават, дето казва той. Страсти, които се сърдат. Гочоулу и дочоулу е нормално. Изведнъж нежната душа на Яворов, написал Калиопа вече там, в Анхиало, от плясъка на вълните, неговите. Идва тук и се запознава с Гоце Делчев. София. Да, ама той Гоце Делчев тъкмо тогава е изгонен от военното училище. Още не е име на революционерите. Тогава се създава вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, но той буквално е запленен от Гоце Делчев, който е 7 години по-голям от него, от Яворов. Вие ми дадахте една снимка. Гоце Да. Делчев с Борис Дранг, полковник. да. Това е тогава Юнкера Да, Дрангов. тогава Юнкера Борис Дрангов, да. Стоянов Дрангов, роден на 3 март 1872 година в Скопие. В семейство на учители и така нататък. Да. Гоце Делчев е също 72 година, само че е роден в Щип и така. Заедно кандидатстват, заедно идват. Дрангов и Гоце Делчев. Дрангов и Гоце Делчев, страхотни. Но после ги разделя там една... Вече Гоце се увлича от комунистическите идеи. Дрангов го ненавижда даже. Тогава се разделя драматично. Дрангов се отдава на войсководството, на войската. Той е прекрасен, чете непрекъснато, изучава военното, историята на военното изкуство. От Александър Велики, Наполеон, това всичко се изчита. Дрангов е тема отделна. Той е той е тема велик, отделна. да, Той е велик. Даден, той е изключителен войсководец. Изключителен. Където ще напишат сега, има Дрангов, има Леб. Нема Дрангов, нема Леб. Да, да. Това е... Гоце Делчев и Яворов. Гоце Делчев се срещат с Яворов. Тък му Яворов вече е захванат от идеите на освобождението на... Той вече е изгонен, казах, от училището за разпространение на тия комунистически книги и идеи. Изпъден, така е написал началника на военното училище, тогава генерал Диков.
И отишъл, учителствал 2 години в родния си край, кук, там Щип, и се връща да дири вече как да организират войска на освобождението на поробената част на България, майка Македония. И тая енергия прави много силно впечатление на Явно. Тая всеотдайност. Но дълго време съм си мислил и съм се опитвал да си дам отговора, бе, кое е това качество? Защото има много качества, които, да кажем, пленяват Яворов. Но кое е това първото качество на този човек, Георги Николов Делчев, Гоце Делчев? И според мен това се е оная всеотдайност на Гоце, на делото, на което той се обрича. И ние го виждаме само в Левски. И не случайно му казваме, това е втория Левски, нали, който нали, Гоце де. Той също го приемат хората в поробената част на България. А това значи чист човек. Може хубаво да не ги изрича думите, но той с поведението си показва какъв трябва да бъде човек отдаден на народната работа, на народното дело. Това му спечелва на Гоце един особен ореол. Тука са. Времево, той няма време. Това е времето от 1893 година, когато той е напъден. Изпъден от военното училище. Същата година се създава, Трайко Китанчев създава ВМРО. Той разбира, тръгва. Учителствува през това време до 1895. Връща се в София. Вижда, че там има дъст, вече харамиите там се събират. Там е Кръстю Асенов. Там е и другите, нали? Племенника на Хаджи Димитър, който отива и става войвода на Чета и загива в Илинденско-Преображенските въстания. И Гоце вече израства за айде да не казвам минути, години. Той вече става един завършен революционер. Той е минал, той вече става 72, 902 на 30 години. На 31 години умира. Ботев на колко умира? На 28. Те са там. 8, но вече Ботевското, онова възрожденското, което битува в особения. Ние тук трябва, нашите зрители, добре да знаят, че възраждането в този край на България, възраждането на България, протича по малко по-различен начин от вътрешността на България. Копривщица, Панагюрище, Карлово, Халофер, Бяла черква. Малко нюансите са по-различни. Защо? Самата империя вече е друга. След управлението на Абдул Азиз, който очертава диоцеза на нашата, в този край, където битува Гоце, зверствата са по-различни. Зверствата стават. Там черкези, Башибозук, Кърджали, пустосват. Там вече са минали братята Миладинови. И на бял свят са българските народни песни. Там вече народа пеят по друг начин. Тоест, миризмата на свободата е различна от тази, която е по времето на Левски. И тая преданост, тая всеотдайност, се прави впечатление също. Пленява го. Просто той е запленен, Яворов е запленен от Гоце. И не случайно му посвещава хайдушки купнения. Ден денувам пътища, тайни. Нощ нощувам пътища, не знае. Леле моя ти пирин планино, море мое гъсто цариградско вино. Така, ето тия двама великани на нашата България майка, България, как почват полека-полека да симбиозата, както модерно сега да казваме, да се вплита.
И полека ония Харамия Хайдути на Гоце, полека влиза в ония нежния лирик. Лирика. Да. И когато той препасва вече за първи път сабята и облича и тръгва, неговата любима Лора почва да ревнува. Какво е влиянието върху Яворов от Лора Каравелла? Силно, изключително силно. Те самото присъствие него, той когато се запознава с нея, самата фамилия Каравелов го смущава силно, много силно. Изключително. Любен Каравелов, водача на нашата национална революция. Сега почнахме малко, нали, все пак във връзка с Ботев, Левски и така нататък, техните борби. Намалихме ореола на Каравелов, но трябва да признаем, че независимо от всичко, той има много силно влияние. После Петко Каравелов, бащата на Лора, по-малкият брат на Любен Стойчев Каравелов, Петко Стойчев Каравелов, родени двамата в Копривщица, е доста силно присъствието. Бащата на Каравелов е бил изключителен образ на всеотдайност към делото. И ако трябва да ви кажа, уважаеми господин Тончев, сега, понеже много модерно е за корупция, думата, не знам какво, какво ли не щеш, това е най-чистият за мен специално български политик. Най-чистият, неопетнен. Нито един тогавашен политик не е можел да му каже, да го упрекне в това, че той се е офайдосал от нещо от властта. Въпреки, че на три пъти е бил министър-председател. Както пише другия великан на нашата България, днес цвестните считат за луди. И ето го тук вече в цялата тая подредба, Явор. Лора. Чия Лора? Каравело. Ама тук ние забравяме един друг фактор. Майката е Катерина Каравелова. Леле. Мита, че тя е. Тук няма слабаво, както ви каже някак. И Лора поставена между Пейо и майка си Екатерина, а тя също не е никак слаба ракия Лора. Тя е оная българска принцеса, непризната официално, но призната от хората, защото когато минавала през централните софийски улици, всички са спирали и се обръщали да я гледат. Лора не е случайна. Лора е. И тук има един тънък момент в душата на Явор. Той още дълбоко скърби за Мина, първата му любов. Две хубави очи. Мина все още е в съня му. Мина е в неговите тързания, неговите походи. Той все още този образ създава поезия в него. И изведнъж среща. Да. Тук и Лора, тя и го е ревнувала и от Мина страшно. Не знам, че Мина вече почива далече в френския град Нанси, погребена. Той, между другото, докато се запознават, редовно ходи. Редовно ходи до Франция. Даже тук ние говорихме за Фердинанд, тук в един от разговорите с вас. Искам да ви кажа, че Фердинанд, когато тръгва на едно посещение в Европа, взима със себе си Яворов. Взима със себе си Яворов. След време това ще го видим в Стамбулийски, когато тръгва из Европа, взима Елин Пелин, Йовков със себе си. Сега това някъде да го виждате. Няма. Но по това време Яворов е в Народния театър, драматург на Народния театър Иван Вазов. Мисля, че времето е 908 или 909 година. И тогава, отивайки във Франция, той много добре е знаел, нали, Фердинанд кого води,
има организиран там да отиде до, да положи цветя на гроба на Мина. Та тези всичките моменти са изграждали отношенията между Лора и Йо. Там е трагедията. Там е и величието. От една страна тя го вдъхновява също. Пише безкрайно красиви неща на Лора той. И колко неща носят посланието на Лора, на Лора, на Лора. Стихотворението му колко са. И той е един от най-големите шедьоври на неговото творчество. Но все пак тая пуста човешка ревност. Тя. Тук ако вземат нашите читатели да прочитат на Боян Пенев, Дора Габе, тия спомените, това, те са били един кръг. И въпреки всичко, ми разрешете пак да се върна на този кръг, на кръга Кръстев. Там са Пенчо Славейков, там са Пейо Яворов, Петко Тодоров, брата на Мина. Той е кръг и доктор Кръстев. Титани, всеки в един. Когато се съберат такива едни хора, се раждат страхотни чудеса в това. В творчеството. И представете, когато доктор Кръстев предизвика двамата да се състезават, нали, Пенчо и Яворов са за написването. Единия пише, нали, неразделни. Имаме ли аналог днес на такива кръгове на доктор Кръстев? Много сме се комерциализирали, да. Благодаря ви. Много сме изпаднали в материалното. Днеска Стамболов не взима Яворов със себе си. Стамбулийски. Стамбулийски. Фердинанд. Фердинанд, а това, другите. Да. Други, но това са двата случая, когато... Да. Взимат охрани, взимат... Не, отиват, как беше... Икономическа делегация, само викаме. Взимаме, отиваме в Обединените арабски емирства, водиме там изявени бизнесмени. Файдата. Файдата. Какво ще рутат те? Кои са там са? Васил Бошков и другите. Айде да не споменаваме. Да не споменаваме, да. Това да имаме после рубрика Право на отговор. Дължи ли България днес нещо на Явор? Ние като българи дължим ли му нещо? О, много. Първо дълбок поклон отново. Това име също заслужава, когато се говори, да станем прави, да свалим шапки и да замълчим. Защо? Трагедията, онова, последните му дни, онова унижение, дело, което се води срещу него. 500. Да, 500. 1913 година. Има и филм прекрасен. Онова, тези унижения, които тогавашния хайлайф на София отправя към него упреците, когато той се движи с файтона на своя съратник от харамийските години и те му подхвърлят, подсвиркват по него, това унижение да го... Това е, представете си, Кръсте, се казва неговия кучияш. Той пита, Кръсте, що думат тия хора, бе? Той на македонски му говори. А, войвода от те, вика, той Кръсте плаче. Що? Защото вижда как плюят у ния. И ние сега пак с вас трябва да омесиме една пита. Да идиме. Майката на врага да искаме прошка. Както онова момче в случая с Вапцаров отишло, питал месено от майка му да иска от баба Елена прошка. За разстрел. За разстрел. И баба Елена. Баба Елена меси пита защото, и приема прошка. Приема прошка. Защото в нашето съзнание, славянското, е това. Прошка се иска с хляб, прошка се дава с хляб. Омесен, не от нас. Омесен от нас, не купен от магазина. Не е купен от магазина. Господин полковник, да намерим брашно, да омесим хляб, да омесим хляба и да поискаме прошка. От майка България. От майка България. Благодаря много. Благодаря. Беше честно.